Асата, алата, ГГТ, алкалната фосфатаза са ензими в чайния дроб, които по принцип са свързани с чернодробният метаболизъм. Едните от тези ензими са така наречените, както ние казваме, цитолитични или възпалителни ензими, преведено на български, докато другите са холестазни или такива, които са свързани с задръжката на жлъчка в хода на жлъчните каналчета. По принцип, винаги когато имаме възпаление в чайния дроб, винаги асатът и алатът започват да се увеличават. Разбира се, това са и първите симптоматични ензими, които трябва да светне червената лампа, че нещо се случва в чайния дроб. Не случайно в дружеството по гастроентерология сме предприели стратегия и сме изработили наредба, която по принцип задължава личните лекари да пускат асата и алата на всеки 5 години при по-голямата част от населението, за да може по-рано да се сигнализира, че нещо се случва с чайния дроб. Понеже той вече споменахме, че е орган, който не боли, но принципно първите белези, които настъпват в чернодробната тъкан, са свързани с увеличената ензимна активност.